сигурност не е нещо ново, което те правят по този начин, да си надъхват крещяйки. Точно така. Започнаха с грешка на размяна. Тук стъпките ще отпаднат заради едно нелепо изпускане на предаване. Имат право да изпълняват последователно риска. Стига първата група да е завършила изцяло, преди да започне втората. Спазихме го това условие. А това е един от задължителните компоненти, промяната в темпото, в артистичност. Беше много ясно, да, че преминаха в по-ниско темпо. Много интересно изхвърляне на обръчите. И това беше хубаво. Смесено улавяне на обръчи и бухалките. И една много нелепа грешка. И много интересно.